Да, работен хляб. Преподобни, благоносни, преподобни, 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 препод
многих и богоносних отец наших, святих и правдих, Бог Отец, Йоаким, Ани, преподобни отец наших, Бог Ви, света, Господи, избиени. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. И услышьте громко, что чуруете за народом Твоего Сына, снимите Бога в Твоего Сына, чтобы разбудили Боги в Твоего и перестрелите Твоего Свецем слави сподоби. Светије и помоћниће Теодоре, моли Бога у нас, видјети де Сина Твојего, желајјош Тије Христу и велитни људе, во образе Бога, Иисусе, Владићице, блесни извинја. Светије и помоћниће Теодоре, моли Бога у нас, веса и мјаше на Тимоту, даше и искусству, Ale Boži Jezus u Tvoji poučaši se pred zakonniši. Sva znamo zbog niže, vsjaki Hristija sa vanoske nego zrežanje i dobi uči s njim. Vse kušaje se mine i Hristo i u veki rekom, a mi na nežnu miru državne u vetja Hristo uvažaju štih. Твоја безпословце Богородице живи и независни, Твоја безпословце Богородице живи и независни, Стошиће и Синере Собом уше, Јаду Бога утверди, Божествене Твоје славе, Веце в слави сподоби. Святому Духу, Максимиану Линию Аскамни не уклонився, Христовими же слове си мужествував, идуское капище в огни испепелилось си, страдалчески победив добре супротивника, пророчески прошелось си огън, яко же в воде, тем же достойно воздаяние подвигов изтучаеш исцеление. Страстотерпче Теодоре, молих се Христу Богу, прегрешени оставление даровати се празнуешни в любови у святую памят Твою, и нине и присто, и во веки веков. Амин. Яко се непорочна е невеста Творца, яко неискусогужна е мати избавителя, яко приятелище сушти вишня во всетета е, беззаконие ме сушта скверно е живище и в разум е бивша бесов и градище, почти се и си злодействием на избавите, светло е жилище во родетелю, стяжавше се на приемлице нетленная, разжени облак страстея и горния, светлост и сподоби, и света не вечерна по молитва и твоги. Божествено е сие и все число е совершаващо празненство, Боговуда и Богоматери, придите руками го спрещи, но тя ноча да се Бога слави. Светиите и получени, че не отборе при Бога у нас, пустите се спасени, Богу, друзи и сино вечер Бога Твоего, Теде Божи ми казва, да спасаваш да го уступи от разума с думинити и течением в уста на Бога, но вместо само обрекнение и слави не е ни тако. Свети ли получени, че не одоле боли Бога у нас, пострадав му представ, мудрши и се спасенешно. Теодоре, моли Бога у нас, Теодоре, че аз не съм ястребо, и смиши очевидцу и слава на тържа стремление, Теодоре, тем же дерзаш ли
Ah,
Слава Отцу и Сину и Святому Духу, единого Тя знаю, Христа, единого Троицы, от Твою осуществи. Божества жалости, честною Твою кровью, Теоду разрастутеца молитвами. И пресної во веки веков, амінь. Отче Богородице, спасення упоси обрече, особи тебе, ангелово, вселенней. Благословене си, Господи, научи мя
Господи, прибежище миле си нам подиро, а се, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреши Тебе. Господи, Тебе прибегло, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во свете Твоему звисте, пробави милост Твою, ведуш Ти тя. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи и крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Святи си да извикаме, Владице, смили се над нас и ни помогни, побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстояла да се молиш за нас, кой би ни запазил до сега от толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ми от всякакви злини. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Яко святия си Боже наш и Тебе славу посилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Нине настав время секо свещающе и праведни наш дец судияно, брати се душе, покаянию яко воднице зовуште, со слезами Господи помилуй мя. Благодарим Ви, дождливи Христа, източник и целати, во все честнем храм, да би днес Твоего Богу Словения. Покругание, отгоняеш и тебе.
Тебе с наши. Всички са от едного за това. Той се не срамува да ги нарича братя, думайки, ще възвестя името ти на братята си посред църква, ще те възпея и пак ето ме мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в път и кръв, той то еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази онова, у когото е властта на смъртта си да си дявол и да избави уния, които от страх пред смъртта, пред цял живот, бяха подложени на робство, защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема, защото дължен бе да прилича по всичко на братята, та да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа, защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Мир ти, читаеще му. Алилуя, алилуя, алилуя. Я прости услышим святаго Евангелия, мир на всички. И духови твоему. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, в онова време възлезе Исус в Йерусалим, а в Йерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има пет притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да си раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Те! Църкви и за съединението на всички, Господу да се помоли. Господи!
Всички видими и невидими твари, ти пазиш завета си, милостта си към уния, които те обичат и спазват твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устрашиш със своя вид, ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки, ето ти оздравя, не дай греши вече. Изкалчица си направил здрави очите на слепия и като си заповядал да се умия с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, послажеш соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувства и наслади. Ти сам човеколюбиви и царю, който си ни дал да се облечем в снежно-бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни чрез вкусването и споръсването с тази вода твоето благословение, което заличва скърнотата на страстите. О, Владико, молим се, посети и благи нашата немощ, и изцели нашите душевни и телесни недъзи, чрез милостта си по молитвите на Всепречистата Владичица, наша Богородица и Присма Дева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтеча и кръстител Иоанна, на светите славни сихвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерархични вселенски учители Василий Велики, Григорий Богослова, Йоанна Златоуста, на светите наши отци Атанасия и Кирила Патриарси Александрийски, Спиридона Тримитунски, Николая Мирликийски и Чудотворци, на светите наши отци Методия и Кирила, учители Славянски и Климент архиепископ Охридски, на светия равноапостолен цар Бориса, на светите и славни великомученици Георгий и победоносци Димитрия Мироточиви, на светите и добропобедни мъченици, на светите и праведни богоотци Акима и Анна, на светите славни чудотворци, безсребреници, Козма и Дамяна, Кира, Иоанна, Пантелеймон, Ермолая, Самсона и Диомида, Мокия и Никита, Талалея и Трифона, на свети великомъченик Теодор,
Тирон, чиято памет прави на всички Твои свети. Спаси, Господи, благочестивий и христолюбив български народ и го запази под Твоята закрила в мира. Спаси, Господи, Светейшия Отец наш Неофит, Патриарх български, Светейшия български синод и всички православни епископи, които верно преподават Словото на Твоята истина и всички свещенически и монашески чин. Амин. Спаси, Господи, помилвай всички православни християни, които стоят тук и се молят. Амин. Спаси, Господи, всички православни християни, които живеят в този град, в тази област, дарува им душевно и телесно здраве. Това християнско обществуваш на Тебе, бъди във всичко милости. Амин. Защото Ти си изводът на изцелението, Ви сте Боже наш. Затова слава Ти отправяме с Безначанто Отец и през Тия Благиш на Той Дух. Сега и винаги вечни векове. Амин. Мир на всички. Преклонете главите си пред Господа. Защото Ти си нашето освещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, все светия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, насопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, нас опротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние наше слава Тебе. Слава Твоя, Сино и Светлана, Духа и Дини, Престовек и Вековови, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Високо Благодарение, Боги, Богослови. И живо Йордани, крестите се, изволили от Йоанна нашего ради спасения, Христос истинни Бог наш, молитва ми пречисти и пренепорочни свети Своя Матери и все свети, помилуй и спасет нас, я благодар и желове Твою днес. Амин. Той град България, че е света обител. Така. Сега почваме с тази другия. Айде, да, да, отрета не ми е разсъча, ще се забравим много. Ако някой не е поръсен, но тези бори ще го поръси сега. Кръста внесете вътре. Че кръща. Все ли небесни, те ще го пишисни, ще везди си, все изпълняй.
съкровище благих и жизни подати, люди и всеми сами, очистни от всеки сквер, спаси блажни души наши. Слава Вишни Богу, на земле мир в человец и благоволение, слава Вишни Богу, и на земле мир в человец и благоволение, слава Вишни Богу, на земле мир в человец и благоволение. Господи, усни наши отверзиши, уста наши възвестят хвала Твоя. Господи, усни наши отверзиши, уста наши възвестят хвала Твоя. Време сотворихи, Господи, високо посещение, молихо благослови. Благословен Бог наш, сега ни ни прежди. Помоли се за нас. Изправи Господ стопи вас, да помене. Те сбори се и в ултара после Богото да се. Да, влизаме се. Отец Борис. Благослови, Владико. Благословен от царство, Отца и Сина и Святого Духа, и Христа Его. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Освящне мире и спасение душ наши, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Умире всего мира, благостояни святих Божьих церквей, соединени все, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Осветем храме сем и с верою благоговением и страхом Божьим ходящи вон, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Високо просвещеннейшем и духовите нашим Гавриле, непрезвитерстве во Христе, дяконство всем причте и люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Благочестивен православне българстем народе, о христолюбивом воинстве, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Осветей обители сей, всяком граде стране и верно живущих ни, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Благорастворение и воздухом, по изобилии плодов, земних и временних, мирни, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недоволющих, страдущих, пленених и спасених, Господу, помолимся. Господи, помилуй. За да чуе от светия си храм нашия глас и изцери смъртната болест, която ни обхванала, и да изслуши потоците беззакония, които ни смущават, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да премахне бързо от нас смъртните примки и избави от адовите болки, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да продължи милостивно на рабите си времето за покаяние и да не ги посече безвременно като неплодна смокиня, но с добросърдече да укрили и да напои с русата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние и обръщане, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Избави ти се нам от всякия скорби, гнева веди нужди, Господу, помолим се. Господи, помилуй! Съступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй!
Пресветлую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицу нашу Богородицу и присну Деву Марию, со всеми святими поменувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи! Яко буду Матерь, святая слава, чест и поклонение, Отцу и Сыну и Святого Духа и присну, и во веки веков. Аминь! Молитвами Богородицы спасе, спаси нас, молитвами Богородицы спасе, спаси нас, молитвами Богородицы спасе, спаси и нас. Паки-паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй! Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию! Господи, помилуй! Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицу нашу Богородицу и присну Деву Марию, со всеми святими поменувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Яко Твоя держава и Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь! Спаси ни Сине Божий, Освяти небеси, поющия ти, аллилуйя, спаси ни Сине Божий, освяти небеси, поющия ти, аллилуйя, спаси ни Сине Божий, освяти небеси, поющия ти, аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сине и Слове Боже, безсмертне си, и изволи ми спасения нашего ради. Воплотити ся от святия Богородици и Христо Деви Марии. Непреложному челу вечи мися, разнися же, Христе Боже, смерть и о смерть поправи. Един си святия Троици, спрославляй ми Отцу и Святому Духу спаси и нас. Помяни нас, Господи, наше, и жизнь.
святих дивен си, поющи. Теодоре, яко непобедими и нине и присно и во веки веков. Амин. Предстателство християн непостидно е, ходателство по Творцу непреложно е, не врези грешни ходени гласи, но предвари, яко благая на помощта. Господу, помолим се. Господи, помилуй. Яко свят е си Боже наш, и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Помилуй нас, святые.
буди, Господи, призри с небесе и виж, и посети виноград сей и утверди, Его же насъди, десница Твоя. Призри с небесе, Боже, и виж, и посети виноград сей, и утверди, Него же насъди, десница Твоя. Много е леда водико, святи безсмертни. Господи, Господи, погледни от небето и виж, и посети това лозе и го утвърди, което насъди Твоята десница. Много я лета бъди, помилуй, помилуй нас. Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси. Седми, праведника ще се развесели в Господа и ще се уповава Нему. Чуй, Боже, гласа ми, кога ти се моля. И с второто послание на св. Апостол Павла до Тимотея чтение. Чедо Тимоте, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Христа Исуса, и каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни и други да научат. И тъй, пренасяй страданията като добър воин Иисус Христов. Никой воин не се заплита в житейски работи и това прави за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещият се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря, Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа от себето Давидово, който възкръсна от мъртвите според Твоето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодец, но Словото Божие се не връзва. Поради това всичко търпя, заради избранните, тъй те да получат спасение в Христа Исуса. С вечна слава. Мир ти читающему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благослови високопросвещени владико, благовестителя, святого апостола, Евангелиста Марка.
Бог молитвами святаго славного и всехвалного апостола и евангелиста Марка да даст тебе глагол благовествующему силою многою во исполнение Евангелия возлюбленного Сына Своего, Господа нашего, Иисуса Христа. Аминь. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови Твоему. От Марка святаго Евангелия чтение. Слава Тебе. В онова време Иисус минаваше в събота през посевите и учениците му, като вървяха по пътя, късаха класове, а фарисеите му рекоха, виж защо вършат в събота това, което не е позволено. Той им рече, нима никога не сте чели, що стори Давид, когато имаше нужда и огладне сам и уния, които бяха с него? Как влезе в Божия дом при първосвещеник Авиатара и изяде хлябовете на предложението, що не биваше да яде никой, освен свещениците, па даде и на уния, които бяха с него? И думаше им, съботата е направена за човека, а не човек за съботата. Тъй, че Син човечески е господар на съботата. И влезе пак в синагогата. Там имаше един човек с изсъхнала ръка. И го следяха дали не ще го изцери в събота, за да го обвинят. А той каза на човека с изсъхналата ръка, изправи се насред. Тем пък казва, в събота добро ли е полезно да прави човек или зло, да спаси ли една душа или да погуби. Но те мълчаха, като ги изгледа с гняв, нажален поради ожесточението на сърцата им, казва на човека, протегни си ръката. И протегна я, и ръката му стана здрава, като другата. Мир ти, благовествующему. Слава те. Цем си от сия души, от сего помишление наше горцем. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отец наших, молим Ти се услиши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти се услиши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Bye.
Благочестиви православни български народ, правителствующи всикли и христолюбивое воинство, да помяне Господ Бог во царстви своем, всегда нини присно и во веки веков. Архиерейство Твое, Високо Преосвещени Владико, да помяне Господ Бог в царстви своем, всегда нини присно и во веки веков. Святейшего Отца нашего Неофита, Патриарха Българского, Святейши Български Синод, Весвещенически, Дяконски и Монашески чин, да помяне Господ Бог во Царстви Своем, всегда нини присно и во веки веков. Архиерейство Твоем, високо преосвещеневши и владико, да поменет Господ Отцо Бог во царствие Своем, всегда ни присно и во веки веков. Блаженно почивших и присно паметних православних българских царей, блаженно почившего освободителя нашего, императора Александра Николаевича и всех православных вождей и воинов, пачих на поле брани за веру и освобождение Отечества нашего, да помянет Господ Бог во Царстве Своем, всегда нине присно и во веки веков, блаженно почивших екзархов наших Антима, Иосифа и Стефана, блаженно почивших патриархов българских Кирила и Максима и блаженно почивших митрополитов ловчанских Григория Филарета Антима, Дионисия и Илариона, да помянет Господ Бог во царстве своем, всегда нини присно, ни во веки веков, се честнаго игумена свети обители си архимандрита Йоанна, честних поклонников, дарителей и благоукрасителей, всех поющих и труждающих създе вас и всех православных християн, да помянет Господ Бог во царстве своем, всегда нине присно и во веки веков. Аминь. Я куда царя все подиме, я куда царя все подиме, я куда царя все подиме. Ангельскими не видимо, Той извещение се е живота, за да помене вас Господ Бог на сърце. Oh, dear.
Тетрота ми единородного Сина Твоего, с ним же благословене си, со пресвятим и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Победною песен поюште, вопюште,
взивающе и благолюще. Ядите, сие есть тело мое, еже за вило ми мое, во оставление грехов. Пите от нея вси, сия есть кров моя нового завета, еже за ви и за многие изливаемая, во оставление грехов. Твоя от твоих тебе приносяще о всех и за вся. Господи, изи пресвятаго Твоего Духа на третий час апостолна Твоя миспославие. Того благини от име от нас на обновина нас молящих ти се. Сърце чисто повиди го, не Божи, да прав избори го отрогана. Господи, изи пресвятаго Твоего Духа на третий час апостолна Твоя миспославие. Того благини от име от нас на обновина нас молящих ти се. Запрежи меня от лица Твоего Духа, Бог святаго ли от име от мене. Господи, изи пресвятаго Твоего Духа на третий час апостолна Твоя миспославие. Тобо благини от име от нас на обновина с молящих ти се. Господи, и сотвори ми хлеб сей, честно тело Христа Твоего. Амин. А изи в чаши сей, честную кров Христа Твоего. Приложив духом Твоим святым. Къде он сте приготвят? Изрядно о пресвятей, пречистей, преблагословенной, славной владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии. Матерь Бога наша.
Первих помени, Господи, святейшего отца нашего Неофита, патриарха българского и святейший българский синод, их же даруй святым Твоим церквам в мире целих, честных, здравих, долгоденствующих, правоправящих слово Твоей истины. Первых помяни, Господи, высокопросвященнейшего митрополита нашего Гаврила, Его же даруй святым Твоим церквам, мире цела, честна, здрава, долгоденствующа, правоправящая слово Твоей истины. И дашь нам едиными уст, единым сердцем славите и воспевати пречесною в векове по име Твое, Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. И со Духом Твоим. Вся святые, помянувшие, паки, миру Господу, помолимся. Господи, помилуй. Принесенник и священник, честник, дарей Господу, помолимся. Господи, помилуй. Як буде човек улюбец, Бог наш, приемел у святи, при небесни, мислени и свой жертвенник, Буню благоухание духовного вознес послед нам, Божественную благодать и дар Святаго Духа, помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякие скорби, гнева, беди и нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Подоби нас, Владико, со дерзновением, неосужденно смети призивати Тебе, небесного Бога, Отца и глаголати. Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но ни избави от лукавия. Яко Твое е царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ниде и присно и во веки веков. Аминь.
мир на всички. Благодати и щедрота ми, човеколюби единородного Сина Твоего, с ним же благословене си со пресвятим и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Святая, святый, Thank you.
Твоим, верою, любовью приступите. Благословен кредино имя Господне, Богословия миссия нам. Не, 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 не
Честия и пренепорочния, светия своя матере, светих славних и всехвалних апостол, ниже во светих отца нашего Иоанна архиепископа, Константина града Златоустаго, светих равноапостолних славяно-българских, просветителей Методий Кирила, святаго благоверного царя Бориса, иже во светих отца нашего Климента, архиепископа Охридского чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего Иоанна, пустиножителя Рилского чудотворца, святих новоселских мучеников, святих баташких мучеников, святих и праведных Боготец Йокима и Анни, святаго великомученика Теодора Тирона и святих отец избиених манастире святаго Сави и Же, и памет совершаем и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Молитвами святаго Владики нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Молитвами святих отец наших Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Днес, както всяка година, сме се събрали в тази древна света обител, за да отбележим, да празнуваме паметта на великия мъченик на Христовата Църква, свети великомъченик Теодор Тирон. Всяка година си спомняме неговото житие. Той е пострадал в началото на 4 век, по времето на римски император Максимин. Бил е много храбър войник, смел, безстрашен, но грехът му е бил според тогавашния закон на империята, че той е бил християнин. Макар че тогава християните са били по-добри от нас, защото са били повечето мъченици, това са били хора святи, които са действително изпълнявали Христовото Евангелие, но те са считани били за врагове на империята, защото тогава е владел духът на дявола в обществото. Езическото многобожие, те са се поклали на измислени статуи. Всичко това е било, за да не познаят истинския Бог, и затова християните са се числели към най-голямите престъпници. И когато командирът е разбрал, че свети Тодор е християнин, той му е предложил да се отрече от вярата или ще пострада. Свети Тодор е бил мъжествен, смел, категорично е отказал. Бил е подложен на мъчения, затворен в тъмницата му се явил Господ Исус Христос и му е казал да бъде смел, да не приема повече тленна храна, защото ще живее вечно с Господа в Неговото небесно царство. На следващия път, когато са го извели на мъчилището, той е бил още много по-смел, защото Господ го укрепил с това идване и претърпял е мъчения, бил е изгорен и неговите мощи след това са били събрани и сега има по цял свят частички
на светия великомъчник и Господ по неговите молитви, особено там, където има частички, дава помощ и благодат. И тук в тая света обител преди години ни подари сегашния патриарх, тогава беше русенски митрополит Неофит. Имаме една частичка на свети великомъчник Теодор. Това е голяма благодат за тази света обител и за целия град и за всички, които идват тук. И това, което ние отбелязваме всяка година на Теодорова събота, че около 50 години след като свети великомъчник Теодор е пострадал, това са минали вече император Константин Велики, след това неговия син император Констанций и е властта е взел Юлиан, който е наречен отстъпник, защото той началото лицемерно се е правил на християнин, както и ние, които не изпълняваме Христовите заповеди, но не го правим лицемерно, може би е понемощ. И в началото той се е правил на християнин, но все повече е показвал, че той вътре е езичник. Не се е решавал първите години да подлага християните на гонения, но пък се е подигравал с тях. И понеже е знаел, че първата седмица на Великите пости християните много строго постят, подготвят се с молитва и пост за приемане на най-великата светиня тук на земята, т.е. светото причастие, тялото и кръвта Христови, той е наредил тайно да поръсат на пазара храните с кръв от идоложертвена, жертвени, които са принасени на идолите. Това само по себе си не би повредило на християните, като приемат причастие, но то би ги обидило, би ги оскърбило, би ги накърнило, да знаят, че след това той се е гласил към края на седмица да обяви, ето на тези храните, които вие по време на поста взимахте, те беха всичките осквернени и това е било голяма мъка, скръб. И тогава се явява свети великомъчник Теодор на архиепископа на Цариград и му открива тая зъл умисъл. И тогава той го пита архиепископа, тези, които нямат храна, какво да ядат. Той му казва, които нямат, нека върят пшеница с мед. И така, първата седмица, някой естествено тогава и те са постели по три дена, както и днес още има някой смисъл, не са яли и не са пили вода, имам предвид, а не че са яли просто постно. Но така Господ, чрез светивия мъчник Теодор, е спасил християните да не бъдат осквернени. Бил е посрамен императора, както винаги тези, които върват срещу Бога, рано или късно претърпяват срам, защото срещу Бога не може да се върви. Господ, докато ни допусне, но той е всемогъщ, само срещу него човек не може да се бори. И така паметта на свети великомъчник Теодор се празнува два пъти. Един път 17 февруари, когато е пострадал и днес на Теодорова събота. Аз пожелавам, нека Господ по молитвите на великомъчник Теодор от Ирон да дарува здраве на всички, които сте тука, на вашите близки, да дарува здраве на нашата родина, да дарува здраве и успех на този град, на цялата околност. И нека да му се молим, защото за него е възможно да утеши всякакви епидемии, всякакви напасти, всякакви болести, да дарува здраве и на болните, така че нека по молитвите Господ на своя велик мъчник Теодор Тирон да дарува здраве, благоденствие и бързо да отмине тази епидемия, която в момента е обиколила целия свят. Честития празника, честита на отец игумена Архимандрит Йоан, който и в тези години се старае да поддържа и да има живот тук. Сутринта помоли благословение да доживее и до година. Викам ние без тебе, какво ще правим? Благодарим на управата на града, че винаги се старае да помага, да бъде с нас, да ни съдейства. Господ да им дава мъдрост, да им дава здраве, да могат в тези особено трудни времена да се справят добре и блестящо с всичките проблеми, които имат.
Сега ще ви раздадем нафори, ще ви раздам, понеже скоро е празника Благовещение, ще ви раздам по една иконичка на Свети Архангел Гавриил. Ще ви празник. Некои от вас да раздава нафора, а ще раздава. На много е лето, Владимир. Свети празник, господин Кметър. За много години. Споведете. Тези иконички са от 12 век, смисъл не самата тази, но оригинала. Ти давай на фон. Благословени е господа. Ако има чешма, благословени е господа. Благословени е господа. Благословение Господа. Да, да, кой се е причастил ръката си в Само не можах да намеря време да се обядам. Може. Христина Матей, Цветерина, Цветанка, Христина. Кой е кой издобър? Я не знаю, что это за право.